Протест под прозорците на парламента в този час от КНСБ посрещнаха депутатите, които идват на работа с искане за още пари за част от секторите. С още информация включваме сега Иван Кънчев. Иване, здравей! Здравейте! Исканията на протестиращите могат много лесно да бъдат формулирани, просто в две думи. Достойно възнаграждение. Виждате хората, които все още са тук пред парламента в очакване да разговарят с парламентарните групи. Трябва да кажем, че до този час тук слязоха само представители на БСП и на Възраждане. А сега ще разберем повече и от госпожа Василенова. Здравейте! Кажете ни вие в кой сектор работите, какви хора представлявате днес тук? Здравейте! Казвам се Валентина Василенова и съм председател на Федерацията на синдикатите от земеделието към КНСБ. И тук заедно с мене са представители от няколко наши големи бранша, от системите, които обслужват Министерство на земеделието и земеделските производители, т.е. изпълняват земеделската политика на България. Какви са заплащанията? Селскостопанска академия, нека да ги изброя. Българска агенция безопасност на храните, напоителни системи, изпълнителна агенция борба с градушките, изпълнителна агенция по рибарство и аквакултури, Все важни, държавни... Абсолютно. Важни публични системи, да, които се занимават с... пак казвам, с изпълнението на земеделската, селско-стопанската политика на България и те са призвани да пренесат България през цифрови и дигитален преход. Какви заплащания обаче получават тези хора? Унизителни. Продължават да бъдат унизителни. Ако използваме статистиката, средните заплати в този сектор са с 30% по-ниски от средната заплата за България. Какво означава това? Това означава, ако средната заплата за България към момента по данни на НСИ 1880 лева, то в сектора, публичния сектор на селското стопанство е 1600 и малко отгоре. Но нека да излезем от средното и да видим конкретното, защото то е говорящо за вашия зрител и за хората. Един главен асистент, който започва работа в Селскостопанска академия и ще посвети целия си живот на научни продукти, започва с стартова заплата 1200-1300 лева. Започва. Има ли такива, които искат да започнат кой там? Кой да започне? И да започнат, ще продължат, ще си отидат. Само ще подчертая, че държавата не мери и държавният бюджет не мери с еднакъв аршин към еднаквите категории труд. Срещу това ние всъщност протестираме днеска. Искаме достойни доходи. Не може доцент или професор в Селскостопанска академия да получава колкото получава един асистент в държавно висше учебно заведение. Какво означават достойни доходи? Достойни доходи означава да можеш да покриеш, да имаш достоен, качествен живот, т.е. да не мислиш за инфлацията, да не мислиш за оцеляването, да можеш да имаш време за култура, за себеизрастване и за развитие. Това означава. 1600 лева горе-долу е средната заплата във вашия сектор? Не, в нашия сектор е даже по-низко, ако трябва да съм точна, но за сектора, за цялото ясния сектор, да. С колко лева искате да се увеличат вашите заплати? Веднага ще ви кажа, ние сме направили тези разчети и продължаваме да ги отстояваме. Внесли сме ги, в смисъл, дали сме ги на депутати, да се надяваме, че ще ги припознаят. Искаме допълнително 5,5 милиона за Селскостопанска академия за в следващите, в бюджет 2023 година, което означава от юли до декември месец, до края на годината, което ще даде възможност да се увеличат техните заплати с поне 20%. Тоест да настигне останалите категории труд за същите длъжности. Заплатите на същите длъжности в другите висши учебни заведения и БАН, да кажа. Искаме също така 19 милиона за Министерство на земеделието в разходи за персонал, които да отидат конкретно за увеличаване на заплатите на физици, ракетострелци, инженери, аграри, икономисти, аграрници, квалифицирани и неквалифицирани специалисти, които изпълняват ето тези държавна политика. Обяснете на нашите зрители какво ще се случи, ако тези специалисти, които работят при вас, спрат да се занимават с тази работа. Защото много е трудно един човек да си представи какво ще се случи, ако, например, няма специалист, който да се занимава с хибридни сортове, които да са приспособени към нашия климат. Какво може да очаква икономиката, ако тези хора спрат да работят? Ами, това е много сериозен въпрос, който трябва всеки един да се задава, защото се е свързан с хляба ни пряко и основно. Българските сортове са изпитвани и култивирани в продължение на десетки години и те доказано и към момента нашите земеделски производители го казват, че те са най-добрите, защото са пригодени към климатичните условия, към почвените условия на
тази наша, наша България. Депутатите интересуват ли се от това? Ами, претендират тук там, че се интересуват, срещат се с хората, но смятам, че не могат да влязат в детайли, а и не е нужно, но е важно да знаят, че обществото ни е длъжник към труда на тези хора, защото ги поставя. Първо, това са наука, това е наука, това е наука, която е свързана с хляба ни. А, българските домати, нали, напоследък е много модерно се говори за българските домати. Ма кой се занимава с сортовете на българските домати? Ето там, Института по земеделски култури в Пловдив. Те специално се занимават с сортовете. Това са хората, които в момента виждат, да, зрителите на нашите. Да, от Института по земеделски култури, от Института по тютюните в Пловдив, от Института по планинско животновътство в Троян, където пък специално се занимават с опазването на българските сортове, породи, овце, дребен едър, рогат, добитък, да не влизам в детайлите. До тях са и представителите на Българска агенция безопасност на храните, централните лаборатории, които се занимават с изпитване на храната ни. Дали има пестициди, дали има болести по растенията, преди да стигне до нашата маса. Те са хората. Момчето преди малко говореше с какви заплати започват. Химици, високообразовани, те работят с сложна апаратура. Това не може да бъде подминавано. Разбира се, агенцията по градушките, изпълнителна агенция борба с градушките, на ракетните площадки. На ракетните площадки са 700, над 700 ракетострелци, които работят цифром и словом за 900 лева на месец в активния сезон. Те, благодарение на тях, нямаме градушки по посевите и по домовете ни. Напояването ги няма. Да. Благодаря ви. Чухте всъщност хората, които са събрали тук, са с професии, които са отговорни, и всички граждани всъщност може да усетим липсата, ако се случи така, че те останат неудовлетворени и съответно напуснат работа заради недостойните възнаграждения, както самите те ги определят. Протестът продължава с надеждата да дойдат и останалите парламентарни групи, за да разговарят с синдикатите. Дали това ще се случи, дали ще има промени в бюджета между първо и второ четене, пък те първо ще разберем. Иване, благодаря ти за това включване. Преди да приключим включването обаче, чуваш ли ме, само ми кажи, за да съм спокоен да си задам въпроса. Добре, да, да. Чуваш ме. Сутринта те гледах по Нова при Мира в Здравей България и там се разказа сюжета за старта на тази протестна акция, както я наричат от КНСБ, имало проблем с органите на реда. Това се е разминало очевидно от факта, че хората вече протестират. Да обобщим това като сюжет и да добавим коя парламентарна група има ли изобщо такава, която отиде при хората. Защото идеята на тази протестна акция беше да има диалог. Тук при протестиращите слязоха представители само на Възраждане и БСП. Протестиращите раздаваха техните искания под формата на специално разпечатани листовки на почти всички народни представители. Част от тях отказаха, разбира се, да ги вземат под предтекст, че вече са ги получили на имейлите си и са ги прочели. Това дали е така, разбира се, ние не можем да знаем. А това, което се случи тук сутринта, е, че имаше леко неразбирателство между организаторите на протеста и униформените по отношение на това къде точно да бъде позициониран протеста. Очевидно, бързо те се разбраха. Заради това неразбирателство за кратко беше затворено движението между Българската академия на науките и Народното събрание с големия трибагерник, който виждате в момента зад мен. Но протестиращите заявиха, че имат добра комуникация и съответно стават мирно и кротко тук, за да чуят депутатите техните искания. Благодарим ти, Иване. Очакваме от теб тогава развитието на тази протестна акция в новините. Да видим дали други